Света на автомобилите в една минута. Западноевропейския пазар на автомобили също нараства. Ръстът е с 4% на годишна база, като продажбите достигат 1,1 милиона автомобила през юли 2025. Темпът на продажби леко се понижи до 13,2 милиона годишно. Въпреки това, 2025 остава трудна. От началото на годината продажбите са с спад от около 2%. Испания записа двуцифрен ръст, а Германия отчете най-добрия си резултат от април 2024 година. За разлика от тях, Франция, Италия и Великобритания отчетоха спадове, като Франция продължава негативната серия с понижение всеки месец през 2025 година. В Източна Европа годишният темп на продажби остана стабилен на 4,5 милиона автомобила с ръст от над 2%. Абонирайте се за Актуално!